그랬어. Чакай, чакай, объркваме. Така е, бе. Не купай на там. Купай го за половина, аз мисля. Фода изкупа един ред от фода. Но, а, и не успяваше го направя. Ама остави няколко такова да има. Ока, ще го правим за едно. Така е шахмат. Добре, ще го да измисля нещо за това. За кое бе? За лавата. А, еби. О, те са пуснали гигант там. Не се оправят. А, я вече. Ама главата геовете искат SMS unban. О, свърши ми къво остава. А, има сет хом, бе, бат. Върваме. Да. Ага. Фак! Какво? Какво направя? Абе, написа хом сет лам. И? И ме върна в спауна, бат. Добре, че аз не го написах. Аре, пускай това за тъпо. А не, чакай, не го пиши това за тъпо. Я отиди и вземи малко много пясък, някъде към 64. Добре, аз си сетна холма. Я ми дай... малко дърво ми дай. Колко? Къде си? Тука съм. Тебе. За тебе съм! Но аз не те виждам. Пред тебе, фърли го просто. Колко дърво? За пръчка. Колко е чисто? Стира бе, стира. Добре, аз холма го сетнах, я вио. Ако не пиша холма едно. А, добре, идем. Сега виждаш? Обаче, единът е мега ретарна, значи тук въпрос да си. Почне да спами е така, някакви долу. Някакви рандъм шитни по скайпа там правим ми е на комп. Вето се как е, така там трябва има такова. А тука трябва има... Ти ми се отщутивам. Бате, как така на тебе няма ти спамена, на мен ще ми спамена? Бъде, нищо така сме към не знам. Какво на теб? На мене няма ми спамена, на тебе ще спамена. Ме, Динов! Ангел, бе, какво ти спамена? Какво ти спамена? Некви пъма мама мама като са едно пайро, бар. Но знаеш какъв идиот? Добре, колко пясък ви къщи ти трябва?
Достичко. Ама на пясък ли да си го оставя? Хайде да го правя на нещо. Не, на пясък, на пясък. Не, не трябва да го. Съда, като намер, това пустиня, бъде, че стане утре на край. Само да той... Не, всъщност не е нужно да разкарваме чест. Ама е нужно да направим по-голям проект. Да. Ще направя 3-4. Така, не всъщност. Аре ще имаме специално определение за чест. Добре, вече имам 20 пяса, пък нищо не знам къде има пустини. 64. Много ми трябва. На... Какво ще го правиш? Една стъкла. Не, аз имам 64 вече, че още да взимам? Не, скипам. Битко е да обърниш за тебе са. Вземи нещата от честа, ще ги правим само с малко. Вземи и честа. Взема ли и това, Сандър? Да, да. Не съм, нямам място. Е, това е така отстрани, бе. Кое? Не го пипай, ще ви... Трябва го колко да мога се минава, да не те страш, докато минаваш, бата. Ако имаш достатъчно дърво на приогради. Нямам да, какво? А, не, имам 64. Чай, трябва да сложа. Къде е това? Трябва, айде. Какво е, крафтим меч? Да. Как се правиха огради? Като направя пръчки, нали? Пръчки, да, пръчки. Имам 64 дърво, ма цялото да го прави. А, не. И ето какъде си това. Мисля, нали е тук от тази страна, от ето тук например, примерно някакси, е от тук насам до тук някъде, примерно, добре тук. Така, да. И ето тук, ама смисъл, от тук е от тук някъде. Ай от там, където се е първия колоклон. Това. Ами е така да.
Останаха ми 12. Не, по-ше ги пеш чест. Там, добре. Добре, добре. А ето, кака са жити? Как? Не, ето, пето го убеди. Ако толкова достатъчно е голямо, ако не искаш да го прави по-голямо. Ей, сега, гледай тука колко грозно изглежда така. Това на всеки изглежда. Почто тук какво ще ви излезе? Няма значение, важно да е хубаво. Е, това е ясно. Ма смисъл, че някакво се обяснява, че ни го дихме. Е, да, да. Толкова рандом място направихме, че избрахме, че просто някак. Някакво да е толкова просто да дойде тук да... Всъщност имам и един. Да. Да ми спира спамите. Още ли ти спами? Вика ми... Не, ну, пъма, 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 пъма. Чакай, това с толкова се спори, бе. Йорфа! Добре решено е това го за лоста. Е, тука мод да има градина е тука. Да бе, да. Е, тука има даже и дърт, така че сега ще взема малко. Добре, че запази като правната му пак. Шобел. Шобел. Това не го изчисти, че бе. Ош, аааа, злак. Това лак не беше плохо. Карето е никой лак не е плохо. Не лак за лак. Ей, тука трябва да се сложи врата според мен. Къде съм? Там ще се, там ще се спокоя. Чакай само да видя тук. Леле, майко, ще да се изтърса в лавата. Къде ти го направиш, няма да е да... Мисля, да. Е. Сейчас няма смисъл да оставам така, какво ще се лазам. Така да ще запоря. Ако ти си взима кола, ела и го взима. Не. Не, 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 не. Чито. Не, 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 не.